Балкан издържа и минахме най-бруталните завои, които някога съм виждал. Вече изпуснахме и така съм доста по-спокоен. По-напрегнато и трудно каране съм имал през живота си, дори на състезанието с джипката. Един път само спряхме, защото много дигна температурата да охлади. Остава да има места на паркингите или на някой къмпинг и ще е супер, защото кемпера е празен, няма вода. Касетата на тоалетната е пълна, трябва да се изхвърли и трябва да се изкъпем след днешния преход определено. Предстои да видим. Айде! И така, хора, достигнахме до крайната дестинация за днеска, но не може да намерим паркинг. Никъде няма никакви паркинги, само за коли или за много малък ван. Тук тръгнахме по едни байри, но не успяхме. Станаха много тесни уличките, едва ми изкарахме кемпера. Добре, че съм повече хора да гледат от всички страни и сега, тук сме го паркирали, между другото, това е полицията. И тук едва пълним вода, за да може да се изкъпем тая нощ. И утре ни чака нов преход, само че този път ще е със слив, по-малко е вървенето. Днеска съм изминал 22 000 крачки. Вчера бяха 25, днеска 22. Момичета заминаха тук наблизо един паркинг пеша да го проверят, докато ние зареждаме кемпера с вода и ги чакаме да се върнат, да има добри новини. И така, хора, намерихме единственото място в региона, което е като паркинг за кемпери, не е къмпинг, но има удобство като малко ток, защото едва намерихме свободно място да се вържем. Има леко течаща вода и най-важното нещо, което има е шахта, в която да изхвърлим тоалетната и като цяло мръсния канал. Ситуацията е малко хардкор, защото е късно, вече хората са легнали, малко и клопаме, ама няма какво да направим. На някой много трудно му се разтварят фекалиите. Нивелирахме кемпера, обърнахме го наобратно, за да може, тъй като това място, което реално не случайно е оставено, е много под наклон и да може като се къпем да се оттича банята. Друго си е да има ток и вода. И господин вакцинатор, време ли е? То времето отдавна мина. Така, сладурчето, която снима в момента зад камерката, се е изкъпала. Аз съм се изкъпал, диджект се е изкъпал, остана само господин вакцинатор, но той ми чините до преди малко. Забравихме само да кажем, че всъщност следващото място, на което отиваме е Ортисе. Оттам има две гондоли. Едната е към Алпе ди Суси, другата е към Сечеда. Като ако ходите насам, тук да знаете, в района не е много кемпер-френдли. Няма много места, където да се спи. Има едно местенце, в което сме в момента. Търсихме като цяло доста места, на които да отидем, но нямаше. Отидохме на един бар с диджейката. Там ни дадоха по един шот и намерихме локацията. Само вижте, ко прави. На здраве! 4 дни носим тениските в раниците, за да ги снимаме и 4 дни не ги снимаме. И другото, което е 4 дни носа дрона, само един път съм го летял, защото на 90% от местата, които посетихме, е забранено да се лети с дронове. Утре мисля, че може. И навсякъде има гробища с дронове, едни стълбове, на тях закачени. Ти ги показа няколко пъти на хората. Добро утро, хора. Днеска определено сме се наспали много повече, отколкото предишните дни. Сладурчето вече е на кафето, но тази сутрин каза, че ще направи само за нея кафе. Другите се оправят. Мале вчера какви пътувания и какви молитви бяха през цялото време. Хора, понеже знам, че имаме липса на целулоза, набрах от това от тоалетната от хотела. Да мога да изкараме докато им до магазина. Добре. Защото нямаме никаква. И това е тоалетна хартия, а това е домакинска. Не мога с тебе. Байганю. Ще изкарам. Европа. Сладурчето отзад ми прави физиономия. Що крадеш от хотела, бе? Аз много малко си взимам. И така, хора, свършихме работата и е време за кафенце и закуска. Вчера къмпинга, тук къмпинг няма, паркинга беше фул, сега няма никой. Сутринта всеки потегля на някъде, като цяло тук така се случват нещата. Спираш някъде, приспиваш и на другия ден си на друго място. Ето е Сладурчето. Ти къде беше? И на другия ден се сменя локацията, за да може да се посетят колкото се може повече места и затова тук почивката е меко казано
почивка, не физически, а почивка психически. Макар че след вчерашното каране и аз психически ще трябва да почина малко. Оправяме се и продължаваме. Оставяме Балкан да почива на паркинга и се отправяме към следващата локация. Доста късно тръгваме, като цяло трябва поне 2-3 часа по-рано. Качихме се на автобуса и се оказа, че кучетата трябва да са с намордници. Да, намек новото куче минава гратис, докато големите песове трябва да са с намордник. Ние нямаме, минахме гратис, но ни казаха, че навръща и няма да ни вземат. Много бързо стигнахме с автобуса и сега сме в центъра на града. И е много кокетно, ретро. Купихме си билети за лифта за 4-мата с 4 кучета е 238 евро за двете посоки, за двата лифта. Тук се плаща и по 7 евро за куче, така че не е ефтино, да носи заслужава, ще видим малко по-късно. 7 евро, 7 евро, 7 евро, 7 евро. Кабинките са много добри между другото. Така да видим кучетата ще се качат ли. Фани дебел. Айде, чичи горе! Диджейката, пускай! Музиката. Въртележката. Ей, пак забравихме бири, човек. Качихме се и на втория лифт. Доста е пълен. Хора. Няма място да се държим или каквото и да било. Ами този лифт би трябвало да ни закара до върха. И сега ще видим. Излизаме от лифта и насреща гледката отново е невероятна. Уоу! А тези къщички тук надолу, които са, сигурно е рай да живееш там. Доволна ли си от... Адски много. Заслужаваха си Заслужават парите си за паричките лифта. със сигурност, заслужават, а и лифтовете бяха много хубави. Да. Много духа вятър, не знам с микрофона какво ще се случи, но качихме се горе от другата страна гледката. Е така. Естествено има си хора колкото искаш. От другата страна има място за снимки. Постоянно минават хеликоптери, явно тук има доста възможности да си наемеш хеликоптер да те разходи. Не сме проверяли колко струва, със сигурност ще е много скъпо. Тук има статуята на Исус Христос, малко Рио де Жанейро стил, отгоре на върха. Изкачихме още малко, някъде на 2600-2650 метра височина сме. Ето е гледката. И сега ще отидем малко по-напред. Пожелавам си някой ден с сладурчето да снимаме ето така сватба. Ето тук да дойдем и да снимаме сватба. Стигнахме до края на пътеката. Тук даже има друга пътека, която е забранена надолу, явно е пропаднала. И ето близо до върха. Има супер много хора, както обикновено. Тук има табелка, че е строго забранено за дронове, за къмпингуване, но предпочитам да нямам кадри и да спазя закона, отколкото да се правя неинтересен и да летя тук. Да, наистина невероятни гледки са, ще станат кадрите един път, но ще минем и без тях, се насладим и ще ги гледаме. Сега правим малко фотосесия на новия мърч, т.е. аджба тениските. Диджейката отново е нашата фотографка, както и на пончетата и се справя много добре. Дайте по един палец нагоре за диджейката. И сега пада ми става много ефектно. Алпийски сандвич. Мастер шефа. Български обаче. Много ясно. И какво? Няма ли да го намажеш с нещо? Да, сега го намажа с дюбек. Вот така, хоп. Мастер шеф е готов. Много се сладък. Ние сме се опънали тук на полянка. На гледка, много е красиво. Свърши разходката и тепърва ще се качваме на лифта. Другите останаха тук на ресторанчето да хапнат, но нашите заплати не са толкова високи и не ни се даваше 30 лева за шейк и 40 лева, не, 60 лева беше бургера, 33 евро беше бургера. Уоу! Супер бърз е лифта. Тук влиза супер плътно. Как е направено точно до сантиметър. Решихме да се поразходим малко в градчето с кучетата. Има време докато се приберем, пък и е доста топло, няма какво да правим на кемпа. Градчето е много приятно, чакайте, че с кучетата ви може да се разминем. Доста ниска архитектура, планинска. И горе-долу сега ще ви покажа. Всички къщички са така направени, че си отиват една с друга. Нали, не е
И навсякъде имат цветя и зеленина, което други страни, това е нашето място. Според мен тук Виж ще каква има опашка толкова има. опашка за Добре. сладолед е нашето място за сладолед. Искам Hello. с... Hello! Two ice creams, one with pistachio and Can you this? Yes. Okay. Pistachio and Pistachio and stracciatella. Yeah. yes, and for you. And one with this pistachio and salted caramel. Сладурчо ще черпи. Така, за справка, 2 големи сладоледа са 18 лева. Добре де? 9 и малко. Слушайте, 9 евро. 9 евро. За Италия е супер Да. за сладолед. Джелато. И сега дай да седнем някъде да го тестваме. Сладоледа беше, меко казано, уникален. Аз го изядох и си поръчах една бира. Ай на здраве, Сладурче. Седнахме малко да починим в едно кафе. Много е Виж каква е статуята интересна. Много е. Забрали сме си гимбала за телефон, от който правим лайв по принцип и си търсим селфи стик. И като цяло ни прави впечатление, че за разлика от Гърция, където сме ходили къмпингуване, там на всякъде по главните улици е пълно с сергии, с китайски стоки. Тук няма такова нещо. Прибрахме се успешно с автобуса и ще разпънем леко тентата, за да си направим малко сянка колкото можем. Много важно нещо при разпъването на тентата е, като се дръпнат тези неща, тогава да се свалят надолу, да не се прави едновременно това движение. Горе-долу, нали, я правим да е права, сега няма да вадим нивелира. Брутална жега. До сега не е имал толкова топъл ден. Мисля, че в момента е около 32 градуса. Сме високо в планината. Смятайте горе какво беше. Как ще дойде? О, ес! Доди. Сега е време за една студена ваксина, според мен. Да, и трябва да бачкаме. Искахме много да ходим и на басейн, но днеска ще си останем в къщи да си поработим и да се подготвим за лайфа. И планираме утре, може би, след Алпе ди Суиси да направим един басейн. Има и минерален басейн, има и сауна. Аз не го разбирам него. Той е навън на 40 градуса, той ходи на 70 градуса в сауната. Кажете вие в коментарите, обичате ли когато е топло да ходите на сауна? Аз обичам като е топло да хода в студен басейн, възможно е студен. Аз обичам, когато ми е топло. Е така, се направя. А моята къде е? На здраве. Айде. Какво прави здравеца? Я да видим. Смаждам двата маркуча без сладка. За да се налага да местим кемпера. Сега ще видим дали ще стане. Маля да не остане, защото наистина ни се мести кемпера. Регулирали сме го добре, спи се хубаво. Айде, стискаме палци. Ще трябва да се държи, за да не стане фал. Там я фани, иди фани, да не фръкне това. Така, деня е към своя край. Това е гледката от кемпера. А ето го и самия кемпер, как сме разпънали тентата, за да ни пази колкото може сянка. Така наречения Балкан. И Сладурчето поправи малко кемперчето. Ето го нашето легло. Взели сме с чаршафите от караваната. Сладурче, ти готова ли си за лайфа? Тя, между другото, до сега поработваше. Аз имам работа, но в това светло време е трудно да гласят цветовете на снимките. Ние естествено забравихме да снимаме на лайфа за влога, след това изкъпахме се и аз даже седнах да работя, че трябва да издам едни бързи 20-30 снимки. Преместихме си леглата, ние отидохме на горното, дето е по-ниско от другото и се наложи да обърнем кемпера да вземем багажа. Добро утро, хора! Днеска се събудихме на спане и най-накрая часовника показва, че съм заредил 80% от изхабеното и започнахме с кафенце, като днеска навънка е доста по-студено от предишните дни и облачно. Днеска също ще бъдем с лифт, като ще качим колелета с лифт. Сладурчето си пробва новото колело, все пак чисто ново колело има. Айде, чекучката. Айде, алармите! Добра е по парката. Весени ядки. Трябва да хапнем нещо леко, защото все пак ще катерим с колелета и ще се движим. То не знам колко е една купа такова е леко, ама... Вече сме готови и потегляме напред към нашето велоприключение днеска. Ще видим какво ще стане. Ето ги колелетата. Едното, двете, в тон сме, черно и синьо. И сме без кучетата, за да ни е по-лесно. Пътуваме вече. Първо имаме доста по шосе, където минават колите, но тук велосипедистите са доста толерирани на пътя и няма проблеми. Успешно стигнахме. Големи байри, голямо нещо.
Нямаше равно, само Bayer. Колко километра? 4200, само Bayer. For bike 7 евро на колело, да си го качим. Взимаме и колко е? Сладурче, имам една много добра новина за теб. Взех билети само за нагоре, а надолу ще се спускаме с колелетата. Мега яко! Питах хората дали е подходящо за така middle level bikers с нормални колелета, които не са електрически. Той каза, да, повече спорт, повече адреналин, повече удоволствие. Go it! Да. Така че надолу се спускаме с колелетата. И излезе по-евтино 60 евро с колелетата. Айде да го правим. Качихме се на лифта с колелетата, ето така ни ги сложиха. И по двама максимум може в кабинка с колело. Като наши колелета са доста малки и има място, докато другите електрическите колелета, като гледах как ги слагат, почти не оставя място в кабинката. Тръгваме Ето е гледката. Много е красиво. Сладура е пред мен първа. Айде, ще караме! Сладурчето още разучава новото колело. Скоростите какво правят, защото до сега не е карала. Нейното е било single speed. Аз бях с едно от 1970-та. Да. Пък това е новото декатлонката, новото. Дай, набери. Има автобуси за туристи. Само не спирай, че съм с една ръка. Това е мен, какъв съм образ с колелото и каската. Има пътеки, да. Нямаш да идея въобще къде отиваш. И навсякъде е много красиво, да. Даже се чудим на къде я хванем. Сега тук хванахме извън пътя. Има коли, тук не е нашето. Уоу, каква гледка се откри. Запалихме спирачките тук. Хора, Bayer е много сериозен. Не случайно всички с електрически колелета. Ние сме ентусиасти, без електрически. Но пък си заслужава. Много е красиво. Просто гледайте на сеща. Браво, Сладурче! Гордея с тебе! Понеже Сладурчето много се измори, така съм много як. Един електропръстир стар намерихме и я завързах да е тегла в Bayer. Не знам дали се вижда, така ще ви покажа. Хора, те са само Bayer с 20% Да. нагоре. Айде! Трябва малко да успокоя пулса, защото не мога да дишам, но успяхме, хора. Изтеглих Сладурчето в най-бруталния Bayer и ни се откриха много яки гледки. Вижте, тук има лама. Балсено де Оро. Вижте го, какво е сладичко животинче. Насреща облаците са погълнали планината. Вече сме на 17 км с колелото. Не може да се опише с думи тази гледка и не знам дали може да се види добре от камерата. Тук също не може да се лети с дрон. Долу няма щабелка, но тук има. Този път си носим една ваксина и е сега с най-голям кеф ще се я отворя и ще видим някъде да хапнем. Само искам да ви я покажа. Госпожица Сладурчето. Тук се е проснала. На лукса. На лукста ли сте, госпожици? Това се върти, за да гледаш която... Панорамите ли? Ехе, супер. Време е. Значи аз чакам да е тежко, обаче чак толкова не очакваш. Детето искаше да се полюшка. Ето го и Сладурчето. Много е яко. Тя люлката е доста голяма. Я виж, че цялата люлка. Да, виждат се планините, които бяхме вчера, като се изкачиш на високо. Това е далекоглед, който е безплатен първо и показва всички планини, на където и да го обърнеш. Сечедата е 2500, а този тук е 3160. 181. Добре, и да покажа. Този е по-висок. Не се вижда хубаво, може би. Ето. Вижда се. Вижда се, ето тук.
И така може да видите всички планини, върхове и информация. Много яко. Поемаме обратно, като имаме някъде около още 7-8 км тук в планината да вратнем и после слизаме към града. Нямаме търпение да намерим някое ресторанче, такова закътано, малко. Традиционно италианско сладко ресторанче. Да, което, както знаете от предишните видеа, обичаме баба ти, дядо ти да ни готвят и да ни е вкусно. Хора, вижте докъде стигнахме до една хижа, където купона е на 6. Много са яки. Вижте, тук има площадка такава панорамна, където летят такива самолети. Сега ще ги покажа. Ето ги от тези самолети, които ви казах. Ние видяхме няколко човека с колелета се качват нагоре, се чудихме какво са. Ето ги самолетите. Те са такива електрически с дистанционно. Нямаше как да не седнем на тази хижа. Това е група музиканти, които често идват тук. Сладурчето видя, че има плакат с участие и хванахме тяхно участие. Много е приятно. Гледката също е много хубава и решихме да се поглезим, да хапнем нещо, преди да почнем да спускаме надолу. Да. Вече сме на 20 км и 300 метра с колелетата. Имаме още около 10 може би. Със сигурност искаме да дойдем пак тук един ден, не стига да обиколим. Тук може да дойдем за повече, да. Има толкова много маршрути и със сигурност другия път ще си наемем електрическо колело, да не се налага да тегла сладурчето. Електрическото колело горе-долу са между 70 и 100 евро на ден. Да. Така, айде, тук що ни сервираха, на здраве, традиция, бира и кола. Айде, на здраве. Уха, колко е хубава бирата. Храната дойде много бързо. Ето и картофките, и тази традиционна салата или не знам какво. Да. Мастер шефа днеска такъв ще е. В последни сили тук що разбрахме, че имаме 15,7 км до като слезем тук от планините и после имаме още 10 до вкъщи, което прави 25-6 км. В момента сме минали 26. Направихме едно много голямо спускане и осъзнахме, че май сме объркали пътя и сме поели по черна пътека, което означава, че е много трудна. Но пък не може да се върнем, защото нагоре 2-3 км е такъв баир и е баир по черно, е такова. Нямаме обхват да видим GPS-а какво ще ни каже и се ориентираме по картата. До момента сме на 30 км и 300 метра. Тук в планината. Имаме още към 20. И имаме още максимум 20. Ще видим накрая колко ще даде тотала. Най-накрая успешно пристигнахме в цивилизацията. Точно 40 км. Качили сме се до 2100 метра, като общата нивелация беше към 990 метра. Уоу! Малко се бяхме сплашили. На спускане имаме, той има 60 км да, в час, 62 км 50. максимална скорост. Сега отиваме на басейн, надявам се да ни пуснат. Мръсни. Мръсни, ще теглим един душ. Много яко беше спускането, но нямаше как да го снимам, тъй като бяхме по черен път. Мислим след басейнчето да хапнем, после се пребереме. Оставихме камерата в сейфа, защото няма как сега са мокрим да снимаме с нея. Прехвърляме на телефона. Сега ще видим и разликата. Навънка на мен ми е много студено. О, има такова заскачане. Ще ми паднат боксерките. Си мокри косата, затова. Ми да. Я да видя водата. Студена ли? Приятно. Я. О, не, студено ми е това на мен. Айде. Хора, много е яко. Има и парзалка. И водичката е топличка. Тук на парченцата отдолу прави масаж. Така ли? О, мале се днешния ден как добре влиза. Ама сега ми дойде на моето. Чакай да ти имаме другата. Ето го мечето с децата.
Мале, голям кеф беше на басейна, имаше парзалка, джакузи, всякакви хидромасажи и много добре ни дойде. Кара ли си колело? Ще им покараме малко. О, да, айде. Айде, сега остави колелата да са тук. Тук са... Ние седнахме на едно ресторанче, което сега ще го покажа какво представлява. Много е старо. Ето гледайте къде са сложени масите. Ето къде е къщата, ресторанта с простора, с всичко. Поръчахме си 2 пици и една паста, защото сме много гладни. Айде на здраве за днешния рол, който направихме с колелетата. Колко е хубаво виното, мале как ще си легнем после. Бейчката е много приятна. Сутринта минахме покрай него и аз видях табелката, която е написана отвънка с тебешири и как Содорче следобед тук ще дойдем да ядем и дойдохме. И да ви кажем за басейна, изкъпахме се, защото не си бяхме къпали косите, откъдето сме тръгнали. И басейна струва за двамата с кърпа. Колко беше? 29 евро. Абе, да, нещо такова. 29 евро. За 2 часа и половина. Да. Тя излиза от чинията. Да. Харесват ми. Много добре. Грамажите. Почваме да хапваме. Оп, има и... Enjoy. Thank you. Ето е една паста, понеже не сме ни издържали. Да, това е дозата. След 30-ката така почва. Да. Абсолютно. Така и първия дъжд на хоризонта заваля, затворихме капандурите и ще цъкаме игрички с ваксини, нали така? Да. Свина тази почивка някаква музика, диджейката, излагаш се. Давай, давай. Айде, голема шампуана. На здраве за добрия ден. Айде! На здраве. Това е най-лакомото куче от цялата компания. Сипваме допълнително гранули и е време за лягане, ми се струва. И се качваме на втория етаж. Лека от нас до утре. Утре местим на нова локация кемпера. Добро утро, хора. Часа е 8:30. Горе-долу добре поспахме и отиваме до тоалетна. На този паркинг, както казахме, тоалетната е вътре в хотела. Няма баня, само тоалетна, а пак супер. Кафенце, закуска и се отправяме към новата локация. Трябва да местим кемпера. Да, общо взето малко ни се промени плана. Сега в последния момент ще променяме последните дни. Аз съм взела доста и мишката взела доста. Я гледайте, вчера са подредили хладилник. Като швейцарски хладилники. Алпийски. Алпийски, доломитски. Приготвяме се за тръгване, като една от процедурите преди да тръгнем да решим кучетата и да махнем излишните косми, за да може в кемпера да няма косми, да пътуваме по-чисто. Сега ще отида да изхвърля нея, да изчистя. Няма да зареждаме допълнително вода, защото Содорчето резервира къмпинг тук на около 30-40 км. Как е легнал да го чешат? Да, на нея е хубаво да я чешат. Касетата на тоалетната, тук има една щипка, която я държи, трябва да се освободи. Дърпа се. Така. Доста пълна е. И изхвърляме съдържанието. Изплакваме го 1-2 пъти. Пълним с 1 литър вода, слагаме нова таблетка и тоалетната е заредена за нови приключения в нея. Потеглихме от паркинга и отново живописни гледки по целия път. За наше щастие се спускаме вече надолу. Май няма повече да се катерим нагоре на високо към планините. Остават ни само още няколко дни и ще бъдем сравнително по-наниско спрямо предишните дни. За наше притеснение светна чека. Върви си, нали всичко е наред, но все пак, щом свети, явно нещо не му е тъмън и ще видим, ако не изгасне, да минем през някакъв сервис нещо. Днеска със сигурност сме още изморени от вчерашния преход, не успяхме да възстановим и затова променихме плана. Ще тръгнем един ден по-рано, като ще направим една спирка в Любляна с нощувка. Да не го правим както на идване на един път почти 20 и колко часа с кемпера. Нали, няма смисъл. Просто бяхме неиздържали на идване и такива нетърпеливи да стигнем. Но сега вече нямаме бърза работа. Паркирахме Балкан, нивелирахме го тук с клиновете. И сега ще разпънем тенти едно друго. То е 4 звезди, само искам да кажа. Има хотел, има ресторант, има и пица. И всичко ресайклинг. Има Wi-Fi, не знам дали стига до тук. И ние сме ето тук. Това е допълнително място, което е най-ефтино, 41 евро, където сме ние. Не се доплаща допълнително за хора, а всичко друго е доста по-скъпо, но много хубаво. Има басейн, но сега отиваме на басейн. 5 евро на човек.
Да, и дигаме тънката. Топ. Дай кабела съвържен към тока. Така, сега да видим с какви преходници ще ни трябват. Трябва ни е такъв преходник. И сега да видим дали ще имаме ток. Е, това влиза навътре, за да може хубаво да се вкара. Така. И сега вижте дали удължително работи. Имаме ток. Има бани и тоалетни и са много хубави, чисти. Е там в тези сините кабинки. Тук си е мръсната ерия, да можеш да дойдеш да си свърлиш канала и тоалетната, да. И гледката не е лоша. Много приятно. Айде. Доволни сме, отиваме на басейн. Не, отиваме до магазина първо да се напазаруваме и после ще ходим на басейн. Да. На здраве за малко място. Така, господин вакцинатор носи и колонката да може диджейката да се развихри. Само искам да ви покажа какво сервира. Браво. Два вида мезе, Както го направиш 10 кашкавал, като за добре дошли. Ето го къмпинга, има супер много хора, пълен е като цяло, нямаше места, но има сянка и е доста по-скъп. 7 евро е за куче и мисля, че по 13 евро на човек. Отделно се плаща кемпера, горе-долу някъде 70-80 евро на ден. А ние спим за 40, колко беше? 42-35. И се оказа, че един човек, който работи в къмпинга е македонец. Той ще ни свържи с един българин, който има сервис тук на басейна. Може да си вземеш бира, едно друго, няма проблеми. Мъничък е, но е доста приятен. В него има един човек, който е македонец, Мики. Мики се казва, нали? Пита, бе, бира не сте ли взели? Вика, не, вземете си да има да пиете бира, бе. И докато си къпен с сладурчето, Мики вижте какво направи. Донесе 4 ваксини и каза, айде, живете, като свърша работа, ще дойда да пия и аз. Студен е, умрях от студ. Супер е приятен. Умрях от студ, тук сладурчето ме докара на студен басейн. Ако обичате да ви разхлажда водата, живе. това е най-хубавата вода. Живе. Айде, живей. Айде, живе. Бай, ти си връзки от всякъде. Много Българина, който Мики е намерил за сервис оправи буса, може и да е дюза, може и да е филтър. Вчера ни беше почивния ден и ларж деня, в който така развързахме кейсиите. Най-хубавата новина, която имаме за деня е, че да, сега се чухме и каза, че утре ще прегледа кемпера и ще го оправи, да мога да се приберем в България, без да се притесняваме, успокоиме, защото аз съм доста притеснен. Дали ще успеем. Да се надяваме, че е горивен филтър, защото наистина кемпера така прекъсва, има недостиг на гориво. Има и не ни сходи, нали? Вчера ходихме на ресторант. Как ти, че заведа на ресторант на тази почивка? Заведохте? Лично като да ходя в някакви места в чужбина, защото има различни неща и ми е интерес да виждам какви продукти предлагат. Ще запалим скарата и днеска. Няма как, нали? Толкова дни сме, само един път сме палили. То си е срамота, ще ни оплюйте в коментарите, че ядем зеленчуци и ходим на ресторант, пък сме с кемпер на къмпинг. Я застани тук да снимам. Я гледайте. 1, 2, 3. Айде. О, супер. Ето така сега ще ви покажа тоалетните на къмпинга. Ето така като влезнеш, има 1, 2, 3 тоалетни, мивки и ето ги баните. Доста чисти и просторни. Правим впечатление, че за разлика от другите паркинги и къмпинги, които подминавахме, тук има доста каравани от нашите хора. И отиваме към Lidl. Съдурчето чака дъжд. Съдурчето е изгорял гърба. Чака да удари дъжд. Си е взела чадъра за всеки случай. Суза като някой. Сладура е кифла с чадър. Много ми пече и много ми пържи раничките вече, където съм изгоряла. Дори не съм се пекла. Айде да видим какви са цените и какво има в Lidl. Ето го херфлик от Гестапо. В Lidl. Доста от нещата са по-евтини. Същите продукти, които са в България, тук са с около 30% по-евтини. Я ги гледайте на веган нещата колко са нападнали. Взимайте веган, взимайте! Много яко изглеждат. И днес си взехме такъв микс за скара. Я да видим. Супер. Мисля, че ще са много добри. Само малко подправки да я ръснем. Подправките от много матвични дадоха много са яки. Така, леко по леко нещата си върват. Намалил съм скарата, за да не изгорят нещата. По-бавно да се пекат. Сладурчето тук почва да прави салата. И на два стана ще си готвим. Мастер шеф е готов. Салата. А тук салата. Тофу. И тук вижте какво има. Куче и мръвки. След вечеря искам да ви похваля сладурчето. Се заеме с чиниките, които
Не са никак малко. Ние мислихме, че имаме вода, но се оказа, че доста имаме и да мием и свърши. Та пак аматьорска работа. Не напълнихме, като влезнахме в къмпинга догоре. С идеята, че имаме, ама се оказа, че нямаме. И сега по нощите с тубата носих някъде около 50-60 литра максимум. Чух се с майстора и в 8 часа трябва да му се обадя да ми каже къде да отида, за да може да провери кемпера. И всички се молим да е нафтофилтър, нещо леко, което няма да е толкова трудно да се отстрани. Хора, ние толкова се заиграхме на игри, че забравихме да снимаме. Играхме пак на пирати и на кодови имена и неусетно си стана 1 часа. Това не е най-късното седене. Да, това може да се каже, че беше купона. Ние си лягаме около 11-12 часа всеки ден, което 1 часа всъщност не е толкова късно, ама за нашата почивка сега. Качването на втория етаж е тук по стълбата. Хоп. И сладура. Ето го сладура. И един нататък. Ето е нашата каюта. Това е от нас. Лека нощ. Добро утро, хора. Ние вече направихме по едно кафе, измихме зъбите и очите и чакаме майстора да ни се обади да ни каже къде трябва да отидем и след колко време. Аз ще остана, докато другите ще тръгнат с колелетата. Понеже тук около грачето има много добри веломаршрути. Стръгнах към сервиза, но късмет не успях да стигна, буса изгасна и сега не иска да запали. Ще го изчакам малко. Много е притеснено. Не знам какво стана. Интересното е, че и тук слаба връзка и в другия, защото имаше и сигнализация. Ставаше грешка. А сега няма грешка в сигнализация. Голям късмет извадихме. Оказа се слаби връзки. Тук на буксите, които са за оборотите на двигателя. Росен ги оправи, пръсна с контактен спрей. Сега се водихме 20-30 км тук из Баирите и кемпера върви на пушка, така че се приберем успешно и ще продължим нашия трип. Отивам да му помогна да сглобим какво сме разглобили и се връщам към къмпинга. Другите карат колелета. Аз си казах да не ме чакат, защото трябва да се изпразни, да се напълни кемпера. Не се занимавам сега да го паркирам, после пак да го връщам, ще свърша тази работа, а пък те си карат и ще седна малко да почина, защото много се бях притеснил. Наистина такова притеснение не съм имал от много отдавна. Та ето така се празни кемпера. Ето като лос се дърпа. Я да видим сега дали ще тече водата къде трябва. Да. Паркирах и кемпера, заредих го. Сега ще отворя навсякъде капандурите, за да може да влиза въздух. И другото важно нещо, като отваряне капандурите, сега като е жега, да остане съвсем лека проволока да влиза слънце, защото иначе слънцето много ще напече и няма да се охлажда кемпера, докато от тази страна, където идва слънцето, съм пуснал штората, която е отразяваща слънцето и не позволява да влиза вътре слънчева светлина и така запазва кемпера по-хладен. Веднага си вада една студена бира и то си вада тази, вчера си я взехме тук италианската да я пробвам. 750 мл ваксина. Малко да отмора и тук що виждам, че моята любима колоездачка сладурчето се прибира. И така, мастер-шеф е готов. От вчера паржола и наденици, която ми е останала. Сладурчето си направи един вегетариански шницел. Ай! Бон апетит! Бон апетит, на здраве, вече доста по-спокойни. След мастер-шефа починахме малко и отново се засилваме към басейна. Нали, идеята, както беше и нашата, всеки ден да сменяме локацията, за да може да видим повече неща, но изморихме се след 4-тия ден. И сега като се изчупи буса, се застопорихме на едно място. Но какво сте такова, пак доста неща видяхме, има да видим още няколко дни. Ау! Ай! Ай, няма ли точно? Да. Ай, не здраве. Чин-чин. Ти беше ли заспала? Да, бихме, че Аз тъкмо вече дълбоко бях заспал и гръмотевиците ни се буиха. Ние отиваме към кемпера да съберем масичките и столчетата евентуално или просто да се подготвим. Навънка ни хвана бурят. Много е яко. Има приключения. Само приключение тентата да не се изприключи. Ще сме я оставили на другите, да са свършили с банята и да я приберат. Айде, пътуваме! Майко, газ тогава! Еми, дъжд ни валя, и слънце ни пече и всичко. Газ! Хора, сме вир вода. Беше супер забавно. Толкова силен е дъжда, че
ни биеше в очите и нищо не се виждаше. След като ни намокри дъжда, поправихме кемпера, комшиите хапнаха, ще играем игрички с тортила с различни сосчета. Играем на World Cup или лищата. Абокат. Чародейка. Шарлатани. Леко кучето. Теглич. Акселерометър. И така, в днешното предаване на Мастершеф, Сладурче, презентирай. Правим тарталони с спанак и рикота. И така, първо слагаме вода да заври. Вече от предишните видеа знаем, че солта се слага после, за да може да заври по-бързо. И така, Мастершеф е готов. Ето ги. Вие какво така? Ставам от сарелата, извинявам се. Гледайте, каква е професионална. Много ясно, няма се изваме пред чужденците, ще едем италианско. Хора, ние последна вечер имаме тук на този къмпинг и утре в сутринта рано потегляме към Любляна и ще направим една или две нощувки в Любляна да разгледаме там архитектурата. Вакцинатора каза, че е много хубаво, аз не съм хубав, само съм минал. Ако сте стигнали до тук в епизода и не сте се абонирали за канала, може да го направите, не се притеснявайте, също така може да станете и член на канала. Хора, ето го Балкан и тази вечершната трапеза, установката, музичка сме си пуснали, има хапка, пийка и освен да си кажем едно на здраве. Айде! Ай, на здраве! Засезала почивката за последната вечер тук. Започнахме да прибираме отвънка сергията, маси, столове, колелета. Тук сега в багажното трябва да съберем. Подготвяме кемпера за пътуването утре. Сладурчето вътре е включила съдомиялната машина. Да ви покажа, че как спи върху кабели тук и зарядните, защото новото куче е заело по-голямата част от леглото. Съквартирантите си легнали и са опънали пердето. Смеят се. Така че лека нощ, утре отпътуваме за Любляна. Както сте, Доброто хора. Сега утре тук. Много ми се спи. И така да направя и аз една сутрин кафенце, защото основно Сладурчето правих. Тя е моята бариста. Много бързо минава времето, като е хубаво, нали знаете. Вчера това си говорихме, че колко бързо свърши почивката. И така, сега правим по едно бързо кафе, защото имаше изключително бурно събуждане. И не ни трябва кой знае колко да се разсъдим. Директно тръгваме, защото тук по принцип е хубаво да се стане много рано. 6 часа вече си закъснял, като се вика. Те Сладурче, като тук що правим за тебе? благодаря. Току-що погледнах на часовника ми, че ми дава, че съм спала 3 часа и 46 минути. Ами ти сутринта се събуди и си помисли, че кемпера тръгва. Не знаем защо. Пускам назад. Кажи като се освободи, да могат да се извадат. Айде, въдете ги. Оправяме се за пътуване. Махаме клиновете. Току-що минахме през едно кръгово, на което на идване завихме за Лаго ди Брайс, първата локация, която посетихме и успешно обиколихме така планинните Доломити, откъдето дойдохме, там се върнахме. Малко след като влезнахме в Австрия, спряхме отстрани край пътя на един водопад. Сладурчето го намери много хубав и те отидоха да проверят дали има някакъв ход, откъде се минава и колко е дълга екопътеката, за да видим дали имаме достатъчно време да посетим водопада. Ало, ще ни огрее ли? Оказва се, че е по-скоро увеселителен парк за деца, има за катерене, люлки и прочее, но е по-детско, нямаме толкова време да го обиколим, така че ще разходим кучетата, ще се разтъпчем и продължаваме към Любляна. Айде! Дебелчо, къде си е легнал? Дебелча! Намираме се в... не знам дали го казваме правилно, викаме Караванкен тунела. Преминахме от Италия, влезнахме в Австрия. Вече сме на края на Австрия и след
Караванкин тунела влизаме в Словения, като Караванкин тунела е почти 8 км дълъг и не знам защо, ма е пълно с каравани. 8,80 за кемпер да минеш по Караванкин тунела в посока. Спряхме да заредим гориво, защото последно зареждахме в Ортисей. Има още над едно деление и половина, за да не се занимава по Любляна, докато стигнем някъде там да търсим бензиностанция. Пък и спряхме да почиваме. Сега разликата от Австрия и Италия, тук в Словения е с 45 цента по-евтино горивото. Буквално догоре напълних до капачката. От Ортисей всичките преходи сме изхабили 65 евро, почти 66 евро, 45 литра. Като имайте предвид, че кемпера гори много повече, тук като са баири. Аз съм доволен от разхода, който да, все пак е много голям. След като заредихме, ще прикапнем малко, защото си е обяд. Направо си е 2 без 20, пък не сме яли нищо, освен закуска. Паркирахме тук след околовръстното на един кемпер паркинг, има баня, туалетна, вода и ток и отиваме в близката река да се охладим, защото е много жега. И после ще слизаме към центъра на Любляна. Ето сладурчето даже е по-бански с песовете. Олеле! Намерихме място край реката и песовете първи влизат. Ето тук на тия камъни ще се проснем. Отсреща е плажа и е 100% нудистки. Тук има разни скали, на които ще пием по една ваксина и ще се окъпем. Айде. След реката се прибрахме и се изкъпахме, оправихме се. Глед къв съм хубав с тази каска. И ще ходим към центъра на Любляна с колелетата. Оставяме кемпера тук на охраняемия паркинг. Пътуваме с колелетата. 4-мата от запаса. За момента има много хубава велоалея. Сладурчето го нахапаха 9 комара преди да се напръска. Ето е диджейката и вакцинатора. И ето ме и мене. С тази каска съм като гаврош. Стигнахме до мостовете. Това е този с драконите. Ето ги драконите. Това е емблематичен мост. До тук беше велоалея, просто разкошна. Завързваме колелетата за един стълб и влезнем в един винтидж шоп, аджиба втора употреба. Стигнахме тук до моста с новото катинари, където хората явно си заключват любовта. Някой си е заключил колелото, но колелото го няма. Така с зале сега, гледайте каква картина, какво чудо. Сладурче, искаш ли да си заключим за вечно любовта тук на моста? Нищо, че ще си ходим. Нашата любов е заключена и без катинар. Ще вържим това на колелото в знак на заключване. Продължаваме разходката по центъра на Любляна. Много интересна вратата. Хапнем в това заведение, так му ще я кажа, сигурно е много оборотно, затова е пълно. Купих си много якари от винтидж шопа. Ще видите като отидем с караванката на Варвара на морето с сърфове, много е добра. Хора, дойде ми голажа, това си е много традиционно тяхно ястие. Уоу! Тук има за сладурчето гъбена супа. Мале. Разгледахме Любляна, хапнахме и се прибираме по тъмно на фарове. Отново цялата бригада. Много ни хареса града, супер старинен, с много интересна архитектура. Мостовете са много добри, мислихме да се пуснем с корабче по реката, но нямахме време. И така, имаме 20 минути каране колело до кемпера. Прибрахме се в кемпа, бяхме забравили да се обадим на хазайката да дойде да ни отключи 20 минути по-рано, тай чакахме с колелетата и сега оправяме за последно багажа и лягаме, защото утре ни се иска да тръгнем много рано, тъй като пътя ни е около 11 часа и колкото се може повече да избегнем жегата, така че айде лека. Здравейте хора, добро утро. Часа е точно 6. Ние станахме, направихме по едно бързо кафе, докато другите спят и се приготвяме да тръгваме наобратно, докато още не е толкова топло, защото отзад в кемпера става много жега. Пред имаме климатики е добре, но отзад е много жега. Се налага някой път да пътуваме и на отворени прозорци, за да влиза въздух. Стягаме кемпера набързо и тръгваме. Айде! Вече пътуваме от около 2 часа. Стана си горещо, въпреки че е 9 часа. Пуснахме климатика. Много добре направихме, че тръгнахме толкова рано, няма почти никакъв трафик по магистралата, докато на идване беше доста по-натоварено. Какво да ви кажа, сладурчето ни издържа и отвори лаптопа. Все не се е наработила, но няма как тези дни... Да, тези дни аз един ден само съм работил всичките, ти малко повече. Докато се усетим, минахме Хърватска, Словения. И тук що минахме и през сръбската граница, имаше около половин час опашка.
За наша радост, граничара беше много весел и самайтапше с нас и вика: дроге, цигаре, пари, нещо отзаде. Към няма нищо. Не ни кара да отваряме кемпера. Навънка е сигурно 40 градуса жега и спряхме на първата бензиностанция малко да починим, защото отзад в кемпера е много горещо. Отпред нали сме на климатика, от време на време отваряме прозорците да влиза въздух и назад. И кучетата и те едва ми издържат. Свърших паметта на камерата и не знам къде имам други мемори картите, затова прехвърлям на телефона. И имам още точно 500 км до България. Цяло, ако правите това пътуване, предвиждайте си време и поне двама шофьори, за да може да го вземете така за един ден, нали, през деня говорим 12-14 часа. Ако не, си предвидете като нас навръщане почивка в някой град близо до магистралата. Това с Любляна беше много добро решение. Хем разгледахме хубавата Любляна, хем беше на 7-8 км от магистралата, не повече от бивката. И те така, продължаваме. Най-накрая пристигнахме 14 часа от Любляна до София. Важното е, че пристигнахме живи и здрави, както тръгнахме. Надявам се нашето приключение да ви е харесало на вас. Ако е така, напишете нещо в коментарите и не забравяйте да се абонирате за канала. А ние други ден отиваме на 2 поредни сватби с кемпера и ще ви вземем с нас. Айде, чао, до скоро!